Изправи се, ти казвам малко. Изпъчи гърди. О, Лиле, твоята ли завършва? Не мога да повярвам, че е завършила. Много странно, защо на Озунова дъщерята има същата рокля като на нашето момиче. Много странно, но на нашето момиче стои по-добре. Погледни я, бе, Иване, погледни я колко е красива. На майка си се е метнала, да, на майка си. Много уникална. Але, гичке, да не ти кажем само колко се уръсихме за тази рокля. 3655 лева, специално изработена от един шивач в София. На Каракостово, откъде дъщеря намери толкова пари да си купи рокля? Сигурно са теглили кредит, най-вероятно. Иванички, да ти кажа, на нашото момиче баба ще го правим в Калояновата крепост. Поръчахме Галена да й пее, 500 човека сме събрали, нямаше покани за тебе, съжалявам. Нашето момиче завърши с 6, медицина ще кара. Обичам те!